Мале. Само като ако сте прочели заглавието, на мен ми става лошо, човек. На мен ми става лошо, какво ще се случи с джеловете и блинковете. Само влизам в Brawl Stars, отивам тука, брат. Бах ти наваренията тука, мая. Какви са тези неща, бе? Да усещам как си отиват лека по лека джемовете, по пътя лекичко, бавничко и хубавичко си отиват. Но няма как да не го взема, брат. Това е митик скин за 49 джема. Това не е просто скин. Разбирам да беше епик скин, ама това не е епик скин. Това е митик скин. Човече, брат, не че цъка много ханк, обаче, брат, Supercell, какво правите, бе, брат? Защо ме карате, бе? Аре, давай. Аре да видим какво ще се случи. И 3, 2, 1. Ох, майко мила, брат. Това не е реално, човек. Това, мале, как джеловете не бъдаха хубаво, брат. Ще им го върна на Supercell, ще им го върна. Ох, сега само искам да видя прекрасния скин. Брат, това е брутален скин. Не че цъкам ханк, обаче, братчето ми. Не знам, брат. Това е бруталка. Да не взема пак да се окаже тук да почна да цъкам доста с ханк. А и този скин всъщност има и самите неговите детайли. В смисъл, може самия скин да има, самия скин има повече други неща. Как да го обясня, не знам. И аз приказвам глупости. Така, има смисъл, като си пусте балона, може да закрие герой. Обаче този скин, брат, бруталка е този скин. Ама защо точно на ханк, бе, брат? Ох, Supercell. Пак ми взеха парите, Supercell. Пак ми взеха джемовете, братчето. 21 лева за Brawl Pass, Supercell, брат. Ох. Както виждате, имаме и богати сме все още, де. Имаме и блинк. Така че може да си позволим още едно нещо, да видим какво ще бъде то. Много ми е интересно като оферти. И аз само да погледнем в шопа като цяло какво има. И няма някакви интересни неща, така че ще търсиме тук. Искам един скин. Не знам на кой. Някакъв рандом скин ми трябва, брат. Някакъв скин просто. 100% утре ще има намаление на този скин, брат. Обаче аз няма да го взимам. Или пък може и да няма. Добре, както и да е. Така, сега. Добре, зарежи това. Имаме кой са, може да си позволиме кой герой да максваме, кой друг. Също така, аз неговия скин бих искал да си взема, обаче той е епик. Не, обаче това беше оферта, брат. Нямаше как. Добре, нека все пак да пробваме скина. Да видим става ли за нещо изобщо този скин. Да видим става ли за нещо скинчето. Става ли, брат? Става ли? Не знам. Да, и он от среща също го има. Добре, тук балона се спука. Малей. Това е жалко просто. Добре, Ханка не е зле чак. Те сигурно с някой ден, рано или късно ще гоъпнат, няма да си остане. Така, така паскаме. И голче, брат! Голче! Чист гол се случи тук що. Добре, правиме така. Не, както протите го правят, де. Той Ханка няма да ми стане любим броуър, със сигурност. Ей, тук не пропуснах. Да, той е бил наблизко. Чакай сега щит. Така. Вървим. Добре, успяваме да пастеме на Пърла. И Пърла, какво беше това умиране, брат? Какво беше това умиране? Не знам. Как така Пърла?
Добре, ме супер. Искам да видя дизайна и на самия супер. О, бруталка. Бруталка, човек, то това. Ево на скина, брат, много е як. Само герой е тъп. Не питайте как ме е 9 лево, защото някак си мога да игра с него. Маленька, да е, брат. Добре. Не е чак толкова зле Ханка, според мен. Не е чак толкова зле положението при него, брат. Не е сега. Той си говорим. Не е чак толкова зле. Сега обаче това ще е цял скинчето. Това ще е скинчето. Защото скинчето първо ще е бруталка. И това ще е намалено. А пък за Блинго е скинчето, кое ще бъде, защото няма да е само едно скинче сигурност. И да видим кой ще взема, защото ще взема скин. Това ще е скинче. Да видим кой ще взема, брат. Но това кефа обаче някой скин, да се скинче. Манга, кола, не брат. Грея също убива, ама не съм много сигурен. Не съм много убеден човек. Дали ще мога да правя неща с него. Дали ще е Грей. И пък ще е такова Грейчо. И пък и в убивал. Няма да е за всичките да са не. Обаче, не знам. Не съм си Грей, обаче не. Няма да се скасам. Просто не се скасам. И някак също няма скил брат. Това е трагедия. Джеската или той брат. И което Джеската, я да си имам Джеската. Добре, има някакви скинчета, добре. Но не. Някой да гледа добре му кажа, обаче не мога да разбера. Просто кажа, не знам. Честно казвам, не знам човек. Не знам какво да правя. Не знам какво да взема брат. Трябва да извадим някой. Да, ме покажем колекция с скинове да се на Мотис, брат, не брат, аз цъкам Мотис. Мотис, ама не цъкам Мотис. То знаете какво ще правим? Може да си изложим. Не да си опитвай човек, брат. Спрете да кажете кога, ако има нещо ще правим. Ох, мали, правили, казвам за... Усетихме го вкуса, брат. Аре, приключи. На Грейчето взимаме всичко. Усетихме вкуса. Помири се го яко. Макс Пауър. Бам, човек! Аре, бе, братчето! Аре, бе, брат! Детектив Грей! Айде, парчат всичко, брат! Пари всичко, брат! Джемове! Блинкове, брат! Всичко парчи! Парчи е така! Макснахме Гриф! Грей! Еквипваме скина, защото е бруталка! Ох, мале! Какво правя аз с играта? Какво правя аз с играта, човек? Мале, колко добре изглежда Грей. Добре, сега нека да видим дали ще правим сили, брат. Дали ще се правят сили тук? Все пак, брат, това са си солидни скилове. Особено много си там. Солидно всичко. Така, аз съм Макс Пауър Грей, така че всичко... Да, добре човека Грей. Добре Грей. Не, аз съм с правилния гаджет. Не брат, с другия съм. Ужас. Що не стримаш, бе мой? Кролка! Ари, бе, брат! Добре, браво. Браво на Крол. Свърши работата, аз съм бил пак за грешната такова. Сега трябва тук да вземем тук не ми харесва. Правим бам, така, и чакайте го в подкрепа. Иначе брутални скинове на... Грей. Какво правиш, бе, мой? Гоу! Ари да приключи, бе, брат. Моя, какво прави, бе? Така. Сега. И явно имал мисии, бе. Сега, добре. Тука можем за 1000... Не, това детектив повече на кефи. Сега нека да пробваме и другия гаджет. Дето да хилвам портала. Принципно вече имаме Макса Грей, човек. Принципно вече сме машини с Грей. Вече трябва да къртиме мивки с Грейчето. Айде, брат, къртиме мивки, нова кепа цъмър намаленията, брат. Ево на Суперсел. На Суперсел. Добре, то убива. Добре, то нашия бай е добър. Яко с този. Хоп! Вкарваме ли? Не вкарваме, брат. Не вкарваме. Бам! Добре. Бам, тръгваме отново. Надежди имаме ли? Суперсел. Така. Чакай. Пил. Къде е това, бе? Абе, брат, то къде съм мушна, бе, брат? Не мога да открия, брат. Викам си, какво стана то? Не видим ли стана? Бих искал... Така. Не, бе, фана грешния, бе, брат. Фана грешния. Иначе, лесно е смисъл, като си с Грей, Макс Пауър. Там само ликаш.
да се оттрепа. Не ми бягай, бе. Браво, бе, вкарахме гол. Браво. Браво на нашите. Вече сме богати на скинове, между другото. Богати сме на скинчета. Така правим така. И то не убива, брат. Това е... Не, трябва да го нърфнат, брат, това рак, къвто е, брат. Това е извънземно, трябва да го нърфнат. Просто или сложно нърфнат. Не ме интересува, трябва да го нърфнат. Добре, правим така, убиваме лелката. Правим така и то се не убива и ние още сме учим как да играем с грей, защото не сме се научили. Мисля, да се припомним, де. Аз съм се научил, де. Да видим. Аха! Тук, ако искаш ми влез. Така, телефона. Как ме пусна топата. Мръсно. Аре, бе, трябва да го оцеля, брат. То има много лош ауто им обаче. Много лош ауто е. Това е първата загуба, брат. Заради този рак, къвто е, брат. Престани го, бе, брат. Добре. Иначе анимациите са добри. Добри са анимациите. Обаче това ще бъде от видеото, хора. Ако ви хареса, лайк, subscribe и до следващото видео ще се видим. Чао, чао!